2. Коя гарда? 2-0. Няма друг. Двенула. Верно. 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 Две. Три две. 3-2. Добре.
3-3. 3-3. Беше ръката, какво стана? Чувствуваш чака. Там не е стопка за пала. Три. Три. Четири-три. Четири-три. Пет-три. Пет-три. Четыре. Пять. Шест, пет. Асам. Шест. Yeah.
7-6. 7-6. Серем, серем. Серем, серем. Играем? Да. 8-7. Десерам. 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 Дед. This is dead. This is dead. Почти 45 минути има. Преди да изгад мартия с тъмни да почва за минута. Де стравни. Де се дравни. Да. Най-вероятно. Едно нула. Карим издатю. Карим издатю. Дига. Едно нула. От газа. Две едно.
Да. Мамка му? Да. Мамка му. Та ме зъга. О, бало. Две, едно. Мала, гайте това! Две. Да. Две глими. Три, две. Оу! Четири две! Четири две големи! Пет-две. Колко са? Пет-две, големи. Пет-три. Пет-три за стилю. Шест-три. Големи. Шест-пет. Големи, да? Да. Шест-пет големи. Пет-пет, нали? Шест-пет, шест. Шест-пет големи за седем. Седем-пет. Седем-пет големи. Осем пет. Осем пет.
8-6. 8-6. Осем седем. Не. Девет седем. Да. Девет седем големи. Седем големи. Дайте една тройка и след една контра тройка. Да се бръжи мазва. Бърре, бърре! Кичи на земи! Бърре! Много са! Стиля! Чакай! Двайси. Седем. Двайси седем. Ей, for the win. Гейм, 21. 21. Ай, сега. Те са. Там е излъга. Едно. Едно нула. Едно, едно. Верно.
3-1. 3-1. 3-1. Четири едно. Четири две. Петровне. Шеспес. Шес. Сирен шест. Сирен. Да.
какво направиш? Сърм. Дед. Дед. Равни. Едно големи. Защото
Две-едно. Две-едно големи. Две-едно големи. Не, той строителя приятел на баща е много точно. Той е брат майстер и аванс. Брат. Така смисъл, че... Да, да, не се е налагал. 3-2. 3-2 големи. И то не пък се много футболна и строго. Футболна чека да мера там, къде ще разли. Как е те... Не, бе, въпросът е да... Не, то някакви средни минимална семейна са да си ми деня да там да го купавате. Не, си много слава. Да, да, да. Не си обърно. И целият блок, че е върнат от грамата. Пет-две. Пет-две големи. Шест-три. Шест-четири. Не. 6-4 големи. Шест, пет. Осем пет. Осем пет големи. Аз сега ти ме попадна в шапка на душа и само чакаш да ми кажи. Да, термометър на колко и да... Ти е
20. 20-15. Game. Bye.